мини от този камък. Даже на долния, ако искаш слез, за да можеш да прескочиш онзи. А от този скачаш в там напред и плуваш към лодката. 1, 2, 3. Кой е следващ? Аз. Добре, по-вдясно. Още малко вдясно. 1, 2, 3. Ти въжето, вашето въжето на лодката. Ето го е. Окей. Ето го машината. Да. Плувай! Давай! Браво! Давай! Между другото, присъединих се на една